Край река Девня личат вече основите на нов завод. Произвежданият тук цимент ще се изнася и в чужбина. Египет, Сирия, Чехословакия, Демократична Германия, Полша. Строителството е още в началото, но много трудности останаха назад. Хората от арматуристката бригада на Лаврищчев, които са работили на два завода, са най-опитни. Бригадата на Лазар Богданов приготвя цели блокови конструкции. Това е нещо ново. Строителството има собствен вибробетонен полигон. Най-трудно е да се монтират тежките подемни кранове. Нов завод, нови перспективи пред родното стопанство. Утро край Девненските извори. Чудните легенди, разказвани за тях през вековете, отстъпват днес пред романтиката на нашето героично съвремие. Водолазът Щерьо Димов започва работа в ранните часове на утрото. Заедно с другарите си той каптира водите на Девненския извор Арата, които ще бъдат отправени към новостроящия се циментов завод, най-голям на Балканите. Двата 66-метрови комина на циментовия завод строи известната от Димитровград бригада на орденоносеца Евтим Попов. Не ще мине и година и корпусите на циментовия завод край Девня ще разказват нова легенда за нашето време. На строежа на завода за цимент в село Девня, Варненско. Проточила е вече огромната си стоманена снага, първата от двете 150-метрови въртящи се пещи. Започнал е монтажът и на втората. Редом с нашите монтажници работят и технически съветници от Германската демократична република. В чест на 4-тия конгрес на профсъюзите всички бригади постигат високи производствени успехи. Неизчерпаемите залежи на Варовик ще осигурят завода с суровини. България ще изнася много цимент, срещу който ще получава ценни стоки и валута. На новия циментов завод край Девня кипи напрегнат труд. Охладителният тръбопровод монтира бригадата на Мичко Цуцумански, с право наречена от заводския колектив бригада на качествениците. В навечерието на 9 септември съревнованието за достойно представяне за празника е обхванало всички строители на завода. И строително-кофражната бригада на Геннади Попов преизпълнява своя план. Наближава денят, когато циментовият завод край Девня ще извиси мощната си снага, ще задимят комините му. И тази година българският народ посреща годишнината на Октомврийската революция с нови постижения в социалистическото изграждане на страната. В чест на славната 40 годишнина, строителите на огромния циментов завод край Девня завършиха предсрочно 10-те гигантски силози на завода. Скоро новият завод ще започне да изпраща първокачествен цимент за износ и за нарастващите нужди на нашето строителство. Строителите и монтажниците от циментовия завод край Девня, Варненско са в трудова надпревара пред Великия празник. Те са дали обещание заводът да влезе в действие до 1 ноември тази година. Монтажната бригада на Ангел Тренчев преизпълнява своите норми с 20%. Още едно величествено дело на нашия мирен съзидателен труд. Движението за съкращаване сроковете на стопанските задачи е велико движение на трудещите се, които са в състояние да чупят всякакви норми, да ускоряват темповете и преизпълняват плановете. Тези думи на партията красноречиво потвърдиха славните строители на циментовия завод.
Държавният план предвиждаше заводът да бъде завършен на 1 април 1959 година, но строителите и монтажниците решиха на 1 ноември 1958 година ще задимят комините, ще се завъртят машините и заводът ще изпрати първия си цимент по хилядите строителни площадки из нашата прекрасна родина. И те с чест изпълниха решението си. В новия завод Красавец ще работят 1000 работника. Ще се произвежда годишно над 400 000 тона цимент. Великата битка на народа за съкращаване сроковете на петилетката бе ознаменувана с нова голяма победа. Един месец преди срока влиза в строя циментовият завод край село река Девня. От името на правителството, другарят Георги Трайков поздрави победителите на строежа. За героизма на трудовия колектив говори главният инженер Антон Антонов. Поднесоха приветствия другарят Раденко Видински от името на Централния комитет на партията и Зигфрид Инсбергнер от посолството на Германската демократична република. За големите дела високи награди. Нека е честита новата победа. Задимяха комините на завода Красавец. Рожба на българо-съветската и българо-германската дружба, новият циментов завод ще дава годишно 400 000 тона цимент и ще внася своя огромен дял в борбата на народа за съкращаване сроковете на петилетката.